Две сочни домашни пици от тестото до изпичането. Стъпка по стъпка. За първата пица, която ще бъде на два етажа, са необходими 700 грама брашно, 25 грама мая за хляб, 250 мл. Прясно мляко, едно яйце, олио, сол и захар за тестото. Пресяваме брашното, към него добавяме маята за хляб, захарта, леко затопленото прясно мляко, яйцето, олиото и солта. Замесваме меко тесто. Разделяме тестото на 4. И така ще можем да се направим от това тесто две такива пици. Разточваме първото парче. На тънка кора с големината на тъбата, в която ще печеме пицата. Намазваме тъбата с малко олио. Поставяме тестото. Изрязваме излишното. Добавяме доматено пюре, с което намазваме тестото. След това добавяме настърган кашкавал, салам или шунга, бекон, който е нарязан, червени мариновани чушки, и отново настърган кашкавал. Разточваме второто парче тесто по същия начин, със същата големина, на тънка кора. Поставяме го върху първата кора. Притискаме краищата.
и отново намазваме с доматено пюре. Редиме салам и бекон. Вие разбира се по ваш избор се изберете какъв да бъде колбаса. На първия етаж аз сложих шунка и бекон, на втория салам и бекон. Отново стърган кашкавал и мариновани печени чушки. Добавяме няколко парчета кашкавал върху всяко саламче. Върху кашкавала поставяме кръгчета домати. Поръсваме с рига и настърган кашкавал върху домачетата. Печем в предварително загрята фурна на 190 градуса за 25 минути. За втората пица са необходими 800 грама брашно, 7 грама суха мая, 350 мл вода, 100 мл олио, сол, захар и за пицата шунка кашкавал, сос барбекю. Пресяваме предварително брашното, добавяме сухата мая, захарта и леко затоплената вода. Разбъркваме добре и оставяме маята да се активира, докато отвои обема си. Долу-горе за около 30 минути. След като маята се активира, добавяме още брашно, солта и олиото. Замесваме меко тесто.
След като замесиме тестото, го оставяме да си почине за 10 минути. От това тесто също излизат две пици. Разточваме отново с големината на формата на тавата, където ще печем. Този път не толкова на фино, малко по-дебела ще бъде кората. Тавичката намазваме с олио. Разтиваме тестото по краищата на тавата добре. Като притискаме с пръсти. Намазваме с сос барбекю. Настъркан кашкавал. Шунка. Кашкавал. Аз използвам два вида. Ементал и чедър. Поръсваме с пармезан. Риган. И печем на 190 градуса за 20 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!